Здравейте хора, в видео, което ще играем Roblox. Играта, която ще играем е Shrimp Game, която представя корейска сериал на Squid Game. Ако не знаете какво правя, ако не знаете какво става въпрос, корейския сериал става въпрос, че 456 играят смъртоносни игри и последният оцелял печели голямата парична награда. Игрите са общо 6. А тези, които са елиминирани, са буквалното значение. Тоест, умират, ако са елиминирани. Така, първата игра би това да е червена на зелена светлина. Така че нека да играем. Добър съм на тази. Ако тук умра, наистина играта. Така. Червено е 1000 пицата. Или който сте там. Всичко ще измрете. Само не е аз. Червено. Зелено де. Не с роса и е с ти. Червено. Зелено. Червено. Още насадят. Зелено. Айде пътеките. Господин Росен ще премина първата игра. Чакай, я две колко са. Леле. 15 играча са елиминиран. Ще умре ли на първата игра? Сериозно ли? Я две. Добре, вече 16. Ако не знаете къде пише колко играчи са или колко се остават, пише горе вдясно. Горе вдясно пише, да. Айде пачките, я вие колко пачки станат. А чакайте, колко са да. То колко дават, бе? Майче 100 хиляди или на една победа? На победа на игра. Майче беше 100 хиляди или 200 хиляди. И аз не помняте. Молим се да не е чадъра или звездата. Съгласен съм. Кръг, квадрат и триъгълник. Яденко ще мисля. Добре. Добре е сега. Триъгълник е изи пизи, както аз го викам. Хайде. Тук има един косъм на телефон. Но да играе играта на телефон, ако не знае. Не, напуках го. Абе, брат, ко ми става? Не. Yes! Бе, за малко да го пукна. Ко ми стана, бе? Наистина можех да го пукна. Лили, като съм слаб. Така. Нека да си скача. Нека да си катерим по леглата и да правим паркури. Така. Обръщаме се. Така. Обръщаме. Айде, паркур. Аре бе, провален паркур. Абе, бягай, бе. Абе, геройче! Така. Паркур. Искам паркур.
Ля. Ля за малко. Чакай. Ля. Не. Няма да правя по-горе. Писна. Ей, тук ще седи шумоля под тя. Рутен. Как шумоли? Айде, колко са? Леле, вече повече от половината са елиминирани, т.е. умрели. Ля. А моят скин в Roblox, както виждате, е и гати грозния. Някакъв пича с очила, ама година техника, обаче ми се... Ама не ми се вижда заради риза, заради бузата, която е синя-бяла. Я две кой номер съм, бе? 33. 33 номер. Другото ще много яко да съм 456 номер. От тази игра съм про. Идвайте напред, господари. Нека да умрем. И да се молим на Господ да не умрем. Молим се на Господ да не умрем. Това е много важно. Да се молим на Господ да не умрем. Наистина. Много е важно. Абе, какво прави, бе? Първо. Брат, сериозно ли? Абе, брат, какво ми става? Чакай, че се оплаших верно малко. Аре, бе! Айде! Наистина мога и да си върна думите, че съм про на тази. Така. Yes! Ох, за малко да се проваля на тази мини игра. Така. Ма тази игра мисля, че е най-лесна, буквално. Четвърта е най-лесна. Ама в сериала е една от най-трудните пък. А иначе в тази игра е една от най-лесните да правя. Не. Така. Аре, бе, ко направих, бе? Yeah, baby! Yes, baby! Yes, играта. Дано шефа на играта, т.е. фронтмен, да не даде нощта. Мразено. Имаме едно тайно място и това е мястото, хора. Наистина това ми е тайното място. Никой не... Виждат ли се имената? Не, виждате се. Молим се да няма нощ. Няма нощ. Аба не е сигурно, аз не знам кога пуска нощта да е. Вече 27 играчи са елиминирани. Наградата. What? Колко? Вече 31 играчи са елиминирани. Леле. Много намаляха, бе. Ало. 14. Това... сега няма... Това е дечетничество. Сега майче няма да е въртелеската, ще е другото с топчетата. Бейби. Я колко пари да си гард. Знам, че не може, защото вече си... 2 милиона и 500 хиляди. 10 милиона.
Вие луди ли сте, такива пари? Да, хана, вече сте с столицата. Тите тут така не молим се. Тук има няколко мини игри от аз. Кой първо? Аз искам... Ей, усъмете. Не. Мамка му е! Мамка му! Не, ще бягам, няма да съм мъртъв. Ще бягам, помощ, някой да ме спаси! Някой да ме спаси! Да, ама разбира се. Ама разбира се! Яйн колко дълъг стана епизода. Добре. Сега, от този епизод няма да съм Егли сървър. Ще играем и малко Brawl Stars.